Веселин Топузов е тук, за да разтресе земята под краката ни. Групата се състои от 100 участки. На килограми верно мога да разтресе квета. Най-възрастният участник е Смилен Шапов на 64 години. А най-малките участници са Борислав Благоев Йомчев и Иванна Добромирова Кюпова на по една годинка. На 1 януари групите излизат и обикалят селото, посещават всички къщи, сурмакат домакините, играят хора и благославят стопаните за здраве и берекет. Стопаните от своя страна даряват сурмакарите с пари, плодове, питки, вино и други. Групата се състои от поп Дяво Угорски, Тяго Коледа, Булка и младоженен Свегари, Свегърва, Бугири, Мечка, Мечкари, Тигани. Международни фестивали град Туи, Република Словения, където печели второ място. През 2004 година част от групата участва на фестивала в град Мургия, Испания и печели първо място. През 2005 година една част от групата участва в фестивала. В град Дижон, Франция, откъдето си тръгват с второ място. През 2006 година в град Перник групата печели голямата награда на МТЛ. И още много, много, много други награди. Анотацията на групата е 4 страници. Добре сте ви дошли, хубави, скъпи кукери от село Полена, община Симитли. Добре заварили, искам да пожелая на всички жители на община Симитли да бъдат здрави, да бъдат много щастливи. Нека бъдем една идея по-добри едни към други и дай Боже този микроскопичен враг на планетата да изчезне възможно най-бързо. Благодаря на организаторите, така в лицето на господин Апостолов, който се пребори и доказа, че Симитли е наистина майката на кукерите. Симитли е най-прекрасното място за кукери. Аз съм сигурен, защото съм наблюдавал всички в цяла България, който каквото и да казва, това, което се случва в момента в община Симитли, не се е случвало в нашата държава от 2 години, а и скоро няма да се случи. И всичко това е благодарение на много усилия и много упоритост на ръководството на община Симитли в лицето на господин Апостолов. Нека бъде жив и здрав той и цялото семейство и много здраве на всички жители на община Симитли и на България. Нека България пребъде, а тя ще пребъде именно когато всички спазваме традициите. Ей, тя не мога да я хвана. Това ли е най-малки участник? Да. Се казва? Ивана Кюпова. На колко годинки? На една годинка. Ивана, здравей! Ма наистина е много маничка. Здравей! Как си? Добре? Много си сладка, много. Добре, чудесно, да сте живи и здрави. И как се казва? Борислав. Ето го и Борислав от 2 сестри. Са най-малките участници в групата на Полена. Прекрасен си! Много сладък! Много семейства участват, цели семейства в групата на Полена, което е много хубаво. Закрила се улитка, ново и Браво, прекрасна печка!
Жители на Полена, че доказаха максимата, че съединението прави силата. Мисля, че за всички наблюдаващи, за публика, за всички участники е ясно и видно, че Полена в последните 5-6 години 80% от населението на Полена е на стадиона в Симитли. Това доказва любовта към Сурмата. Ние, въпреки това, че тази година състезанието е без състезателен характер, показахме, че обичаме Сурва. Ние никога не сме идвали за награди. Ние просто идваме зад табелката Полена. Показваме, че всички обичаме родното си място. Благодаря на всички участници в групата. Хороводци и да бъдем заедно. Живи и здрави!